Колко нагли могат да бъдат фирмите за бързи кредити, част поредна. Аз съм адвокат Теодора Цонева, адвокат от Софийска адвокатска колегия и основател на платформата Правен щит. И в днешното видео ще ви разкажа за това колко креативни започват да стават фирмите за бързи кредити в желанието си да заобиколят закона и да начисляват допълнителни такси и лихви. А конкретният казус е свързан с София Commerce Credit Group. В новите договори на София Commerce Credit Group неустойката за непредоставяне на обезпечение е заменена с така наречения гаранционен депозит. А какво представлява този гаранционен депозит? Това е сума, която привидно ви се отпуска заедно с главницата, но всъщност заемодателят задържа при себе си до момента, до който вие изплатите вашият кредит. Като последната вноска ви се прихваща именно от този гаранционен депозит. В същото време обаче този гаранционен депозит се улихвява с огромна лихва, както и самата главница. И вместо тази сума всъщност да ви бъде върната при изплащане на кредита, както би трябвало да бъде по договор, тя остава при кредитополучателя, тъй като толкова пъти се е улихвила, че всъщност даже вие плащате в повече. Ето как работи конструкцията нагледно. Вие теглите кредит от примерно 5000 лева, като гаранционният депозит ви е 1000 лева. Вместо да ви преведат обаче на вас 5000 лева, колкото вие реално сте изтеглили, на вас ви превеждат 4000 лева и 1000 лева се удържат от фирмата заемодател. Тази сума обаче се улихвява и накрая вместо да ви върнат тези 1000 лева, след като вие сте си изплатил кредита, фирмата заемодател я удържа, като вие във времето сте изплатили и всички лихви върху тази сума от 1000 лева. Така вместо да плащате лихва върху 4000 лева, колкото реално вие сте получили, вие плащате лихва върху 5000 лева, като тези 1000 лева така или иначе накрая се отдържат от фирмата за бърз кредит. Този депозит всъщност представлява разход по кредитите и следва да бъде включен в годишния процент на разходите, а не бива да бъде третиран като главница. А не включването му води до недействителност на договора за кредит. Ето решение от днес по такова дело, като договорът за кредит е прогласен за нищожен и съответно София Commerce Credit Group са осъдени да заплатят всички сторни разноски в производството. Пълният текст на решението, както и подробно описание на казуса, разбира се, може да намерите в нашата Facebook група Правен щит.